Днешният гост в История от прехода се Сетосафи Учовски, познато име български бизнесмен. Това е втори опит за разговор с него. Първият път аз не успях, за съжаление, да запиша като хората, защото Viber не позволява, но сега нещата ще се случат. Почваме първо с това, кой е Сетосафи Учовски, след това ще споменем някои неща от предния разговор. И господин Учовски каза, че има много интересни неща да каже този път, които сега не е споменал, ще стигнем и до тях. Господин Учовски, малко на повече за вас. Как стартирахте с земеделието в началото, да почнем? Аз съм започнал земеделието още много малък, на 15-16 години. Леля ми е дългогодишен научен сътрудник в института от Царевица на град Межа. Закърмен ни сме в тази район с земеделие. И още от малък съм възхитен от земеделието. Дядо ми, леля ми, още на 17 години гледахме Царевица за семена. Нещо страхотно, нечувано. Кога отворихте първата си фирма? Кога беше първата фирма? 99-та година. Окръжен съд Враца. 20 годишен. На 20 години гледах 12 години и 500 декара земя. Имах честа да живея в славни времена, когато хората по столата бяха пълни за пари, честа и достоинството. Имаха съвсем други измерения, ама нищо общо сега. Защо едноличен търговец тогава? Защо стартирахте като едноличен търговец? И тогава, ще обясня на вашите зрители, въобще не сме мислили за долавери никога, за каквото и ще да е. Предостина сме се просто така, без да разбираме, че отговаряме с всичко с главата, тъй като еднолични търговци. Най-готиното нещо, което никой не може да разбере за нас фермерите, аз не съм обикновен фермер, аз съм занимавал само с иновации. Думата фермерство е много далече от представители. До 2010 година толкова ни немаха да никой, че не сме плащали данъци печалби, толкова умрел сектор беше това, което занимава газ. А този беше много готино, много хубаво. Кога започнаха тия интереси от политици и от бизнесмени към този сектор? Ами, както всички българи, така и ние. Мисляме, че има промяна с правото правителство на Бойко Борисов. Само че 2012 година има проблеми с един депутат, четвъртия в страната, Димитър Аврамов, и една огромна жената от парламента, Искра Фидосова. Фидосова? Да, Фидосова, да. И ни казахте. Да. И какво направи бъде светло, жали се, къде трябва да се жалиш, нещо депутат на такива в ДАН. При кой ДАНС? Шефа на ДАНС, господин Писанчев. Отдивам жалост и казвам, ей, аз съм един най-големите на поплаци. Аз съм един от хиляди хора са зависими от мен, че давам доходите в най-бедна част на Европа. И господин се вика, ей, ау, сега ще звънна на премиера да го питам. На премиера. Кой премиер? Бойко Борисов. Абе, тия твоите възгафини, какво да правя? Премиера му казва единия, ама той има още един. Абе ти казах ли ти единия, бе? Ядосан и от ДАНС, че аз съм позволил срещу управляващата партия. Ер, да се жала, ми казват разследване няма да има. Викам, що бе? Еми, защото нямаме пари за подкупа. Очертаван ДАНС. Не, нямат пари за подкупа. Викаме, това е проблема. Да го платим. Как така? Е, така ще го платим аз. А кой го искаше подкупа? Фидосова или Борисов? А, това беше много тънко подкупче. Искаше ли господин Аврамов? За Фидосов трябваше да се разговаряме на по-друго ниво. Подкупчето дадено е, още сме на депозит. Колко пари бяха това?
Не, нищо не, 50 000 лева. А това беше първоначална вноска, много тънка. Още една депозит в момента в прокуратурата. Това депозит е от 2012 година. Дела няма. Най-интересното какво се случи след подкупче. Нещо чудващо на единична рот за България. Почваме да се съдим на първа инстанция избега един съдебен заседател. Вече осъдителна присъда, че път на депутато и последния момент един съдебен заседател избягва от съда. Ана много делото. Но най-интересното, което присъствах аз, беше втора инстанция на Судейски съд. Имаме на първа инстанция от съдещата депутата, викате на дело на втора инстанция. Тивам аз на делото, излизам на скамейката, дома да си казах имената, дома да си отворя устата и се случи нещо, нето никой от вашето земли не го е виждал в живота си. Имате в момента, че трябва да съди, прокурори, адвокати. И какво се случи? Еми, влезнаха и изгониха съдийката от делото, като са на скамейката. Коя съдийка изгониха от делото? Тя не е известна. Румяна Ченалова се казва. Последното и дело бях аз. В Софийския съд изгоня и стъде като парцал пред очите ми. Не, тя жива. Питайте я. Може да видите, не мога да кажа и годината и дата на делото, но може да се проверите. Там и маркини записано. Да, това защо до сега не са известни факти, между другото? Странно е. А, кой ви каза, че трябва да знае? Ако е продължил да говоря, те да ме след дезлут, може би. А той има още много работа, сега си тук ни казваме. Да. Не сме почнали да говорим още. Просто разказвам, нали? Слушам, аз съм услушав, да гледам, коментарите на други отбор, как не съм отъжалил, так съм измислен, не знам си какво. Да, стават все по-интересни, нищо още не си видял. Чудо. И ти спомена в предното интервю, че рекет е започнал от баща ти. Кой го правеше той рекет и какво представляваш? Първоначално започнаха баща ми един от фермерите, големите фермери в България и той. Първо него беха нападнали и за кинето и компания. Най-готиното интервю, дето съм гледал в момента от последния няколко месеца, рекет е много прост. Той си го казва съветните на премиера в интервюто на Ивана Бакалова и Яне Янев. Той рекет няма. Ние всички сме под списъка за бързо контролиране. Много хубаво обясни Яне Янев. Не знам дали някой го е гледал. Предлагам ти да го сложиш в подкаст в моето интервю. Той има толкова оборот бой. Има дълго печалба бой. Всички сме списъка. Аз знаех за това нещо още много отдавна. Но какво да правиш? Некой, ако си мисли, че сме били свободни, ти се видя под пълна диктатура. От вашите зрители е виждал съдиха да я в съдебната зала да бъде изгонен. По време на съдебната заседание. Кой изгони тогава? Кой изгони тогава тази съдиха? И влезнаха и ги изпърля като парцал. Ама... Гледа... Кой изгони тогава тази съдиха? Ченало? И как победна скамейката, влезнаха двама, каза и нещо, и така гледаше плуга, и вика, край прекъсва съдебно заседание. Е, на това присъствах. Проверете делото, проверете последното и дело. Много просто, ако искате проверка, проверете последното дело, кой е бил свидетел и така нататък. Ти каза тогава предното интервю, и много хора те критикуват, че си бил близък с Иван Ангелов и с Борисов. Казах в предното интервю, че така си искал да спасиш баща си. Обясни малко повече за тази ситуация. Как стана близък с Иван Ангелов, пък и с Борисов по това? Екстра. Значи като ви казах, ние сме от имената в нашия бранш. Земеделие, аз занимавам главно с иновации за земеделие, правим страхотна продукция, на ниска себестойност,
нали, от най-конкурентните фирми са не в България, ами в Европа. Както виждате, никой в България не може да се скрие. Гледат и баланси, отчети, печалби, досиета. И всички сме на списъка. Имаме проблеми с управляващите партии още 2012 година. От 2014 не закачиха не Иван Ангелов. Нали го видяхте какво представлява министъра на земеделието. Още не съм стигнал до още по-интересен работа за предаща министъра на земеделието. Напреди че напитваме, това ще ви го разказвам. Преди да стигна дни, господин Иван Пилето, искам вие, журналистите, поръчно да питате господин Бозуков, преди да стигна дни, когато в кабинета му ще е шмугнал министър на земеделието сегашния, дал ли му е злато в джоба в знак на приятелство Иван Пилето на господин Бозуков? Нито познавам Бозуков, нито съм говорил. В знак на приятелство да се претеглявам с него преди 10 дни. Господин Бозуков, казва се Недослав Илчовски, пумнали ли са ви злато в джоба преди 10 дни, господин Бозуков? Ние сме навсякъде. Гледаме ви, шпионираме ви. Злато? Злато! Е, така е. Млад на приятелство, ето ти злато. Е, те са познават. Те се познават, значи. Те се познават, значи, с Иван Ангелов. Шмогнал се в кабинета, той го каза публично, като се е шмогнал през един заместник министър в кабинета, без покана, без нищо, Иван Пилето. Иска да го пита публично през твоето предаване. Добре, трябва да стигнем до тази част с земеделието. Кога започнаха тези искания, айде така да ги наречем, от страна на министри, защото те твърдят, че не се познават с тебе и с другите, но реално има познат. Че не се познаваме. Кой се познава преко? Защо да се познава? Продължавам да ви разказвам. Министри много. По принцип, знам са култура на вашите зрители, министри. Защо го познаваме с министри? От 10 години Министерство на земеделието е под контрола на ДПС. Тие двете министри, дето ги гледате, всички са слуги на Дуга и на Бойко. От предпоследния министър, казва се Порожанов, дори Иван Пилето беше дал на Ахмед Доган 500 000 лева да е негов познат министър Порожанов. Ето имаше много кръвни филм, негорен човече. Кой да се познава с тия? Мехмед Икмели, дето продължава да краде евросубсидии през ми мои познати по схемите на домати, тикви... Разкажи малко само за тия евросубсидии, точно това ще те питам. Как става там схемите и кражбите с тия евросубсидии? Много просто. Днес ще има голема субсидия за кратуни, пикни, само че ви знаят определен кръг хора. И тези чертават, рисуват полезата, като децата си рисуват скитници, садат 5 тикви на едно поле и тиква на 150 лева на декар, че си тиквун. Или кратуна, или 500 лева за домати от семе. Не виждай кратко. И изводвали. Но това е пак кръга. Кръга винаги е бил и били също. ГЕРБ, ДПС. Те никога не са били нещо по-различно. Едно и друго. Ти кога се запозна с тия хора по-близко? Ай така, макам, че да те канят на общи срещи, да обсъждате, защото ти кажа, че сте обсъждали даже кандидатите за президент. Това Борисов каза, че не те познава. И то няколко пъти го каза, че не те е виждал никога. Ти казваш, че са се виждали поне три пъти. Ами да ти кажа, не ме познава, като е някой днес е бе. Задай си официално преднесено. Бил ли съм, когато тия хайдуци са си редили хората. Видиш, господина, не съм бил много пъти, бе. Три пъти или четири. В срещите на така наречените управляващи. Това бяха истински управляващи. Тие дадим гледа по телевизията с голова. Тие са си назначените ми да си лават пред обществото. А никога повечето зрители не знаят тънката подробност, че ние никога не сме били в свободна държава. Ние сме били от диктатура от много години. Скрита диктатура, контролирана.
както и Яна Яна ти го обясни в интервюто си Вела Бакалова, той си беше взел шаблонно към Ердоган и Метаняко. Как да ни управлява и как да ни гласи. По-интересно, което мога да ти кажа от обща информация, което излезе чак и излезе натърпени от медиите, е така наречения стил език шап от едните преживни животи на Странджа Покара. Защо трябваше да бъдат избити тези животни? И много просто е на вашите зрители. Понеже Ердоган му е най-големия учител и той му е най-големия тен, и сега, бате, Ердоган точеше пари от Европейския съюз да спира беженската вълна и бате Бойко Тикфуна, понеже завижда на бате си Ердоган, искаше Странджа Такар да стане от най-големите беженски лагери на Европа. Да си подават по 150 евро на ден на човек да си раним беженци. Затова на тия хора, това е една от най-ниско населените места в България, и затова искаме да си правим много хубав беженски лагер. И аз да ми даваш 150 евро, не, аз ще гледам половина Европа без проблем. Аз кажи, гледам, малко си работа. Е, това беше така наречен синен жик, шап, дето даваха по телевизията, дето избиват козите и отпита на хората в Странджа и Сакар. Най-ниско населената част. И беше много удобно, че е на граница с Турция, да могат обмен на опит, как да ги управляват Ердоган и нашия пате Бойко. Сега те върна малко на случая с съдийката Чанова. От тогава ли започна твоето желание да по някакъв начин да станеш по-близък с тия хора и да... Естествено, има много поговорки старовремски, които са напълно верни. Приятелите близо, враговете още по-близо. В неравностойна битка с враг. И сме си във врагане. Воде, стари. Кое те накара да почнеш да ги разкриваш тези неща, които тръгна да казваш? Кое беше причината? Върховата точка, ай така да наречем. Върховата точка, какво да ви кажа? То не са неща. По-хубавото нещо, че трябва да се направи страхотен филм за това нещо. Руска мафия, японска, китайска, италианска. Гола вода е пред Баци и компания. Никога мафията не е стигнал такъв връх, какъвто успя бате ви Бойко Тикфуна да стигне. Няма нещо да не са крали тези хора. Давам ви пример за себе си. Как заслугуваме на мафията без да ни забележат? Много ясно. Като ви споменах господин Ердоган, от 2014 година на Светослав Илчовски тугува. Не печела нищо. Как? Както ви каза Иван Пирето, подразвани белечки, едни договори на сделки на зелено. Само, че той не обясни на вашето, на зрителите на обществото, какви са точно те. Аз бех в Северна България един от купувачите от хиляди фермери, които трябваше да събираме, да събирам стока от фермерите, да продължим да храним канала на Бойко Борисов с Ердоган. Аз съм си оставил документите на най-худното и най-скрипто място пред очите на всички в системата на НАП. Трябваше да изкупуваме селскостопанска продукция. Баце да го продава на двойни цени на Ердоган. От 2014 до 2019 е така оцелек. Гледах си моя бизнес, купувах от хиляди фермери стока, 95% от търговията на слънчоглед за износ за Турция и правеше Баце и Иван Пилето. Аз бе главният за купчик. Даваха ни пари, контролираха с картела на слънчогледа и на зърното, цените от земеделски производители, а некои трябваше свърхи мръсната работа. Аз ги правех. Не съм взел един лев. А всички сделки са ни оплавили на публично и скрито място. В системата на НАП. Хиляди сделки. Баци ми превели пари, купил от среща пари. Естествено, нищо. Той ще съм назагал от цялата работа, но не ви казвам, трябва човек да оцеляе. Тоест, за да не те закачат, ти реално правиш сделките с Борисов и Иван Ангелов. Естествено,
изпълнява заповедите. Прави се на шушуми и ги... Е, така се оцелява. И как спря да ги свърши? Как спря изведнъж тогава това нещо? В смисъл, че реши да разкриеш за какво става просто? Ми, много просто. Почнаха много да ми завидва. Нямаше... Аз имам 6 компании, занимавам се с иновации в земеделския бранш. Ние си печелим пари. Съвсем работим цял свят. И не съм в нашия бранш. И ти е почва да идва да си изгледам и много. Да имаш толкова пари. И да си не плащат на нас. Аз си тогувам, а ти е дадето пари, да го и плащам. 2000 септември, месец 2020 година приключи. Защото то беше смешно. Аз си тогувам, ти ме предат, аз се тървам невиждани пари за мащабите на България. Това да правим. Ей, сега в момента съм декларирал към системите на НАП. Моите компании около 5 милиона лева. Добре, сега те питам, сега тук много хора те обвиняват, че имаш връзки с олигарси, с Бошков, с Цветан Василев. Какво ще кажеш за тия обвинения? Мало, ще разкажа много работи. На всеки един въпрос, рано ли тъпно, защото говоря. Никога Бошков след интервюто искаше да се среща с мен. А защо? Да си поговорим. Многократно от кой ли не и че той ли не. А господин Бошков, да не търсите при 5 години. Има търсите сега, когато имате проблеми с управляващите. Цветан Василев, не съм виждал то никога. Въобще, далеч съм от тия олигарси. Аз искам тази права бизнесите, не ме интересува никой. Даже в София не стъпвам. Само избамници сте останали там. Това е един. Добре. Най-интересното, дето мога да ти кажа, колко сте пропаднали в тази София. Бех обещал на Цанов, искам да го публикуваш това обаче. Добре. Да карам. Бех обещал на Цанов, че ще отида на интервю при него. Последния момент гербачите ме предупредиха, че са занесени една проба пари на Киро Брейка, как да бъда компрометиран. Не знам за много да не взел тези пари, но Киро Брейка със сигурност не. Да бъда аз компрометиран, да ме изкарат луд, ненормален, наркоман. Ми дайте... Кои гербаджи... Чакай да те прекъсна. Кои гербаджи са те предупредили за това нещо? Сладор, вие как видите, че се оцелева? И вижте, някой герб обича герб ли? Аз си получаваме информацията едно нощно. Покрай Китун сме, покрай тия сме, покрай уния. Той ви казва. Ние сме били по диктатура. Но си имаме и атаци. Имаме си всеки хора. Ние не сме случайни. Не искам извеждан глуповат. Това ми е най-големия чар. Извеждан глуповат. Това ми е най-голямото предимство. Какво стана с... всичко. Какво стана с разпитите в прокуратурата? Разпитаха ли те по всички неща, които каза или някои от тях ги пропуснаха? Да почнем, примерно, не. С разкритията за пенсионните фондове. Айде оттам да почнем. Питаха ли те за тези неща? Аз съм ги доказал, приятелю. Аз не съм отишъл самоубиец. Като нарече другия отбор, пушарейски свидетел, не знам си какво. Ние сме... Има идиоти като мен са подготвени много добре. Естествено. И подготвени от години. Как да стане и що да стане? Аз забягам от България, а не може да изгонят тия изворите да избегат на някъде. Всичко сме подготвени. Няма за нещо, което, като ви каза пак други отбор, няма нищо, няма той, няма урой. Има камари с документи. Ние не сме ги оставали. Това са много тъпи същества, които не са очаквали от ГЕРБ, това ще ни се случи. Шайката на Баца и компания, Просто не са съдували. Това са до един диктатори, които не могат повера, че народа не ги обича. Е, това е Бойко и Шайка. А прокуратурата ти обикновено лоша дума за тях до сега не си казала, пак хората негодуват и срещу Иван Гешев и са говори от други олигарси, примерно, от други пострадали, че Гешев не е по-различен. Ти какво ще кажеш по този въпрос? Ми, ще ти кажа. Искат си документи. Искат си разследване. Какво ти кажа, не защитава нека прокуратура и никой. Но просто сме такава демокрация, че малко не е ясна за всичко. Трябва да имаш една камара документи, ще го осъдат пак Гешев.
за неправомерни действия, защото не пишем българска държава. Този иска документи, запетайки, членчета и чудеса. Прекалено сме демократични. Не, защото то има такива хора, които са поставили от действията на прокуратурата, както Русия разкрития, за които става въпрос, не само на Яни Янев. Какво да кажа? Винаги сме били под диктатура. Не забравяйте. Бача взимаше наши прокурори, наши съдии. Наши, да подчертая. Какво ти кажа, това правиш? Добре, че не остана още един мандат, тук ще бъдем Северна Корея. Ще не бъдем със сигурност Северна Корея. А за тези кючета да питам, тъй като ти сега спомена за злато от страна Иван Агелов, явно на него това ме така не е първи случай. Обаче Бойко Борисов отрича. Отрича да е взимал кючета, да е виждал кючета даже отрича. Не е виждал нищо. Ще ви разкажа за един малко по-интересен човек по край кючетата. Кючета е имало, снимки е имало, плеймейки е имало. Ще ви разкажа за един, както ви казаха, Матахари не е една. Аз ще ви разкажа за една по-друга Матахари, другата Матахари. Този си е сексуален маняк. За да си истински верен на вожда, водиш жена си, да ги оправи вожда и после пуши ме пури и говорим за политика. Един от най-верните му, да, големи бизнесмени, кръга на кутараците. Да вода жена си, да ги оправи той и да аз съм на влад. От кръга на кутараците. Не мога да спомена по-вечно, чай да. И искам всичко на един път да разберете. Не, то е, защото сега говорим някакви неща, важно е да е конкретика, нали, от тази на точка. Ето, конкретиката е да си верен на вожда. Е ти конкретика, като искаш, бе. Значи Матахари са много, не една. Как? Матахари са снимките една. Тази, дето ги оправя вожда, и после си пие уиски, си пуши пури пред каминката, е съвсем друга. Един от най-верните му. Той си има много готини хора покрай него. Питаха ли те за тези работи в прокуратурата и за насилието в затворите? Естествено, кючета, фалшиви обороти, рекети, кой, какво, клипове, всичко. Да не стане пак като със съдиката Чиналова и изведнъж да има отпор. Като стане отпор, кой ви казва, че няма да има отпори от нас? Един и друг пачек, казва други хора. Видите, ние няма да бегаме от България. България бега слаби хора. Ние не сме такива. Тия ще ни гонят, тия идиот. Много ми харесва служебно правителство, какво показва пред обществото. Чудо, чудо. Просто и се кефе. Какво се не направи тия? И има още толкова работи да се показва. А Певски познавате ли? Не. Не, той познава Певски, е приватизиран. Певски и Бойко са едно и също. Не съм бил това на такова ниво. Крихме се в сенките. Аз съм дребен, много дребен в сравнение с тия. И никога не съм взимал подкупи, не съм предлагал подкупи. Просто изпълнявам заповеди. Направи той, направи му. Да питам сега един интересен въпрос. Хората ви свързват и с Майя Манолова те свързват. Има ли нещо общо между тебе и Майя Манолова? Говорим чисто никога, като интерес. Никога не съм се занимавал с политика. Никога. Никога, даже с от идиотите, които не съм гласували, никога не знаят за кой. Не се занимавам. Прави си само социален експеримент да тествам как работят българските служби. Всеки вика, няма полиция, няма прокуратура. Прави си социален тест. Да видя как ще реагира ГЕРБ. На мои близки познати, викам, ей, дави по 50 лева, само не гласувайте за ГЕРБ, гласувайте за която партия поиска. Бяхте споменали там, да. Имаше един случай там, който каза, че за опит за изземане на банка, за първа инвестиционна ли става въпрос? Естествено. Аз снимах се поминет, че Иван Пирето беше възмутен, как този, дето си не е продал банката, отшел на такъв скъп прокурор, където отшел Иван Пирето. Те ви дълго оттак да ходи на такива скъпи места, дето ходи ковчежника на Батя Бойко.
беше възмутен. Снимай го този, да го токжа на паци. Да мога да ходи тук скъпо. Тук е скъпо за тоа. Това трябва да бъде в Рюшната. Бяхте казали, че има още хора, които да извадят разкрития, само един човек се появи. Сам има ли готовност нови разкрития да се извадят? Те са излезли новите разкрития, има ги, просто ви ги стъпиват две хора. Не става толкова бързо, колкото го искате. Ние добре не даме съветът дали свободни хора или свободна държава. Това е една от подробностите. Не сме били свободни, подчертавам. Него, като мисли, че е бил свободен, че е можел да се жали, можел е нека да не се оплаква. Това е голяма грешка. Затова не се появяваме никъде. Контролирано всичко. Просто те не очакваха, че падат от власт. ГЕРБ. Не го сънуваха. Бацим компания, че падат от власт. Че толкова никой не ги иска. Въобще... Ето обществото не може да разбере. И сега им дават... Не може да разбере. Сега им дават горе-долу равни проценти с Има такъв народ. А какво ще се случи, ако спечелят и успеят да се коалират с ДПС, примерно и с друга партия? Тогава с... Няма шанс. Няма шанс. Всичко ще бъде бунт на възстание. Ето това ми е най-смешно. Всичко ще бъде на бунт на възстание. Ще вие да къде и тия и уния и всички са убеди. Няма никакъв шанс няма. А и купения вод е само в нас област. Го сметахме на ГЕРБ над 70%. Област Плевен, област Враца. Купен и изнуден. Това съм знае всичко. Ние обикновените хора ги знаме, кой купува гласове, всеко село, всеки град. Нищо. Да, сега малко критика. Право на мерките, но... Малко критика така от страна. Малко критика от страна на тебе, от страна на твоите критици, казват, че сега, че си използвал същите заплахи и ти към твои конкуренти, вярно ли? Че си ги ракетирал и тях, изнудвал си ги. Аз от 5-6 години не се появявам абсолютно никъде. Ако някой ме познава, значи аз конкуренция няма. Тя не се пускава. Аз занимавам с иновация за неделието, работя там по моята лична земя. Ти конкуренти. Дай да видим ти конкуренти. Е, преди 5 години може да е имал. Преди 5 години може да е имал. Ти да станеш толкова успешен, може да си използвал и ти такива методи на насилие. Така да го речем. Няма методи на насилие. Аз съм най-моралният конкурент на всички фермери. Аз си работя лично от пандемия, не се надавам, не ме интересува. Бил съм с... Чудеса, то 4 убийства, ми приписват и ми викат за побой. 4 убийства. Ами да ви питам вашите зрители, като съм такъв сериен убиец, защо нямам дори обвинение за убийство, бе? Пак ви показва, че е Паце и компания. Ето убиец съм, вижте ме, 4 убийства, други отбор ми служиха. Защо дори нямам обвинение, господина? А? Ами Иван Ангелов каза, че сте го заплашвали, че ще го режете на парчета. Иван Ангелов. Ти знаеш ли за този всички служби работят за него. Постоянно ДАНС и какво ли не отнасят информация за цяла България. Този е поръчал половин България. Ето от същия. Ти имаш за колко фермери са ликвидирани. Не мога да ви... Бройката не мога да ви ги напиша. Само за контрол на храната ви. И какво да кажа? Нека ме натопи и прекратиха го в прокуратурата. Това не е опит, не е убийство, направо за покушение, тероризъм. Не е убийство, тероризъм направо. Ма беше сготвил това. С подкупния прокурор на Стара Загора и си е. Страшен убиец. Като ме гледаш, като съм страшен. Какво ще кажа за употребите с ценообразуването на храната? Ти беше споменал нещо, беше загаднал. Какво да ви кажа? Така ако часа в тия ценообразувания, то говорим, заповядате не образуване. И ми, както ви кажа Иван Пилето, да знаеш едни документи за едни пари, милиони, тези парички, аз се купувах от фермерите, превеждаха ми ги на мен, и купувах от фермерите токата и Северна България, която в... после блокираха
БДЖ транспорт, всички вагони и си ги изнасяха в съседна братска република Турция. Не се чудя защо ми е скъпавали от примерно. Аз участвам в това нещо, не съм спекелил един лев. От 2014 по 2019 аз бях главен закупчик на канала за храните за Турция. 95% от храните Иван Пинето и Баце с тези приятел на Ардоган контролираха, печелиха двойно от фермерите в Северна България. Хиляди сделки имам, останал съм и на снат на съхранение, всеки може през моя полстат да види как съм купил и как съм продавал. От 2014 до 2019 година. Какво се храни? Храните, като всичко е контролирано. Диктатура, не храните. Там е контролирана и тока, и водата, и всичко останало. Картели, върху картели. Казва се с напоителни системи, да споменем там. Какво се случва с казва с напоителни системи? Случва, направих и не са, че 4 милиона и половина лева. Ще га сран доста хора. Но не иска да дам пари за рекет. Един път да си прата водата на държавата, един път на местния депутат, бате го изгони, Пламен Тачев се казва, бате го изгони, че не е можно да се оправи с мене, тът не съм опуснал тая вода, по-малко да съм рекет да ми е изказва, бате го изгони. Ей се да скоре. На червеното пилинче, вие всичко заедно и гледаме. Нарез, тия на бъдем стени ги нарязват на желязо, и да го напълнявам. Май рекет няма и да ме напия. Става зависим, става че голям, става зависим. Това хора се преснеха, че са ви натиснали да спрете да говорите, понеже не се появявате да известно време. Няма кой да ме натисне, бе. Няма, бе. Просто чакаме, даваме. Аз съм джентълмен. Даваме много предварение на прокуратурата, на СДР. Нали, ако не продължим да говоря, пекте дърна на базените с новото идиот. Толкви работи говори. Но пекме месец и половина, много добре на служебното правителство. Показва, показва. Кой чул, разбрал, кой не разбрал. Виж какви интересни работи всеки ден излизаха. Браво! И ако бе продължил да говоря, а и не съм медийна звезда. Много съм далече от публичност, от известност. Не искам. Но просто, наложи се. Не наше някой да го спръщи. Нали? Чухте други отбор. Питат ме, просен ли съм, богат ли съм, не съм ли. Ако съм беден, попирай съм. Ако съм богат, да не вземе повече пари. Все виновен. Но, излезоха доста работа. Между другото, ще ви кажа за една международна среща в София преди 20 дни. Заев и Борисов. Заев беше дошъл на преговори с господин Борисов само по една тема. Орце Канчев. Запомнете това име. Орце Канчев. Това е олигарха на Никола Груевски, Македония. Този Орце Канчев държи дела на Борисов, т.е. хора в някакъв македонците, малка държава, но са го арестували. Това е олигарх, който правише чудесата за Никола Груевски. И тази среща, братска, дето беше между Борисов и Зоран Заев, беше само преговори. Борисов какво да обещае на Заев да пусна Орце Канчев, защото държеше, както знаете, нашия премиер навсякъде, във всичко. Дела на Борисов в най-големата група болници в България. Той е навсякъде, той краде от всичко. И каква е всъщност, аз понеже прекъсна за секунди, каква е всъщност целта на срещата за Орце Канчев? Реално, какво ще спечели? Орце Канчев, Борисов да предаде националните интереси на България за Македония и ако го изберат, не, и да пуснат Орце Канчев. А Орце Канчев беше номиниран многократно от Борисов, започва да е консул на Македония в България. Та да може Борисов да го пази от конкуренцията в Македония. Коя конкуренция? Опозицията в Македония, не съм по-точен. И Борисов всъщност какво печели от цялото това нещо, реално? Защото това е срещу него в България. Парите от къп. Не така. Борисов има толкова много странен бизнес, че ни е бедна фантазията. После това години ще четем за него. Тази дела, Орце Канчев е човека на Борисов в най-голямата група болници в България.
точен е на здравна каса. Пари на човек. Първо интересува некои за нещо. Пари. Невиждани. Несънувани. Не може да ги напишем акти. Това е. Ердоган, всички олигарси, всички хайдуци невиждани. Е, той вчера се срещна с Ердоган. Той вчера се срещна с Ердоган. Като какъв един господ знае? Не, не го виждам. Нали чу, Яне Янев, какво учи? Откъде взима? Той е тапункер. Това като всичко го разбраха най-после. Успеха българско общество да видим какъв тапункер ни е управлявал. А не най-то за пет пари. Сигурно бил пред Ердоган да го пита къде да излезе от ситуация. Лошото да не е победил и турската армия. Там така правят такива републици. Кажи нещо, което искаш да споделиш, което не си казвал до сега. Сега е момент. Малко ли е работа? Ако е работ, още нещо, ако това, още нещо. Аз ще трите ли е гледал съди, къде ги голям от съдебната зала. Умова душа е жива. Никога не съм разборал с нея. Тя е жива, обаче е в Миманса. Тя вече не се. Тя е жива, обаче вече не е да чинала, която беше. Тя е отдавна вече не е в съдебната стена. Е, така става. Е, така става. Така става всички. Много работи. Ще разгръскам и още работи. И от един път искаш още. Не, не, просто ми стана интересно. Ако има още нещо, което да кажеш. Не може да консервира обществото, това да ви го разказвам. Със сигурност. Не може. То звучи, абсурдно това. И като абсурдно. Добре, като финал, какво очакваш случи от тук нататък в следващия един месец? Защото все пак има избори, очакват се някакви резултати след изборите, коалиции. Коалиции ли? Еми гарантираме едно, че на 12 юли, 12 до 15 юли ще има много хербаджи арестувани. Просто браво на служебното правителство, никой не заключиха. Оставиха, показваха на това общество какво ни е управлявало. Те по-скоро не могат да се мигрират, какви други са ни управлявали. Те не могат да повярват. Верно, това е. Само показваха, разказваха, показваха право на тия хора, добре показаха на тия глупаци, влюбени във вожда. А като го видяхте този вож, само легенди за него. Той е бил много печен. Той е неграмотника са за него. Нищо повече. Една лъжа, като бъде вече на 100 пъти, става истина. Е, така беше и нашето управление на Борисов. Се можеш ти да се знаеш тя.